Последната опера на Верди, наречена от критиците най-съвършената музикална комедия, е предизвикателство за всеки екип. Фалстаф е написана точно преди 120 години, когато Верди е бил вече на 80. Вероятно, затова е доста по-различна от останалите му произведения. За режисьора Огнян Драганов тя е по-театрална и дава възможност за експерименти. За първи път като режисьор се сблъскам с това уникално заглавие и мога да кажа, че е удоволствие да се работи това заглавие, защото то е по-близко до театрално представление, отколкото до опера, защото като структура няма така изразената структура на операта с оперни номера. А тук имаме сцени, подобно на театъра. На диригентския пулт застава младият Росен Гергов, който има успешна кариера в Европа. Фалстаф е неговата първа оперна постановка в България. Той споделя, че останал приятно изненадан от нивото на музикантите в Русе. Има много големи технически трудности за оркестъра, а както и за певците, тъй като структурата на операта не е такава, каквато ние мислим за типични Верди. Нали? Няма номера, няма много малко арии, всичко е... Всяка една картина е компонирана от начало до край просто без пауза. И понеже е лирична, но комедия, Росен Гергов задава едно по-бързо темпо. Опитвам се да държа музиката свежа и тъй като говорим, това е комична опера, така да има и самата музика да има виц, да има шега, така да се чувства. И колкото по-бавно и така по-стегнато едно алегро, толкова по-трудно се постига този ефект. Изненади има и в режисьорските решения. Има допълнителни герои, които присъстват в пиесата, комедията на Шекспир, които са вкарани от мен като персонаж в операта. Така, един интересен персонаж е пажа на Фалстаф, който напомня на един велик комедиограф. Публиката ще разпознае в него от 20 век, началото на 20 век. Това е опита на самия Фалстаф като драматургия и като генерално означавано е това, че малкият човек през своето близко доближено до окото прозорче има много по-голям периметър на виждане. Докато колкото по-нависоко се качваш, толкова хората стават все по-малки и проблемите стават все по-малки и това, което ти виждаш, се отдалечава от теб. На сцената си партнират Петър Данилов, Петър Костов, Мария Цветкова, Теодора Чукурска, Петя Цонева, Стоян Стоянджов. А в ролята на Фалстаф влиза баритона Иван Консулов, който от 30 години живее в Швейцария. Той има повече от 150 спектакъла в 12 постановки на операта. Това са вече 30 години, живее с този дебелак, да. Тази опера ме закриля, тази опера ми дава толкова сила. Винаги, когато човек е в някакво психическо натоварване и това, винаги си казвам, не, Фалстаф казва накрая, всичко на този свят е шега. Живей, бъди позитивен, мисли, че това, което било от вчера, вече не съществува, само напред, само бъдещето. Така че той е позитивен образ, този пълен с енергия човек. Позитивно и не на шега премиерата на Фалстаф напълни салона на операта. Следващото представление ще бъде през май.